красивия нощен бар на хотелски комплекс Шумен. Скъпи телевизионни зрители. Посрещнете с аплодисменти участник номер 3 Надежда Христова от град Силистра. И много сълзи все за теб проля. Надежда, вяра внесе ти в дома. Едичка моя свидна дъщеря. С колко трепет те очаквах аз. И много сълзи все за теб проля. Вяра внесе ти дома. Едичка моя свидна дъщеря. Слънчице мое, как те обичам, без теб не мога, радост, тревога. Слънчице мое, как те обичам, без теб не мога, радост, тревога. Откак скърбито и майчино сърце, не съм до тебе всеки ден дете. Но где решила моята съдба да веселя народа по света. Щастлива съм, когато се прибера. На прага ме посрещаш всеки път. И дяволито питаш ме с очи. Какво ми носиш, мамо, покажи. Слънчице мое, как те обичам, без теб не мога, радост, тревога. Слънчице мое, как те обичам, без теб не мога, радост, тревога. Слънчице мое, как те обичам, без теб не мога, радост, тревога. Слънчице мое, как те обичам, без теб не мога, радост, тревога. Слънчице мое, как те обичам, без теб не мога, радост, тревога. Слънчице мое, как те обичам,
Преварал си. Благодаря ви. Добре. Вече може да се усмихнеш. Песента беше доста тъжна, така и забелязах как си сериозна. Обаче вече може да се усмихнеш. Виж колко много награди идват. И листа валят. Димона ще ми помогне сега, разбира се. Да, значи наградите са ясни, те са много хубави. Сокове Queens, компакт диск от Ара Аудио Видео, раничката от Икон, Жокер, разбира се. Вие пиете ли Жокер? Да, разбира се. Знаете ли какво ще стане с тези, които са пили Жокер? Заповядайте, това цвете първо от мен, да. Във всяка ръка имам по нещо и тук е един бомбон. Заповядайте. Тези, които са изпили поне по 5 бутилки Жокер и си сложили пликчета в пликче по 5 етикета, си изпратили тук писмата си, след малко ще дадем едни големи награди. Но преди това, кажете ми, Надежда, как се чувствате така като конкурентка на всичките тези звезди зад вас? Невероятно. Тук е страхотно. Това поредно гостуване в Карамел и то на годишното издание, каква емоция така ви създава? Нещо, усещате ли, че ви се дава някакъв втори шанс да бъдете забелязана? Да, естествено. Аз се надявам и ви пожелавам това. Благодаря. Аплодисментите на публиката показват още веднъж Благодаря. личното издание. Дами и